Здравейте, приятели! Намираме се в Тодор Тодоров Стор. Аз съм Иван и днес ще ви представим няколко каски, които са най-новите спортни модели на Shark серията Aeron GP. И тук сега ще ви разкажа какво точно прави каските Aeron GP толкова специални. Първо място, както може би очаквате, те са карбонови. Второ интересно нещо, имате 5 активни въздуховода отпред. Долу на брадичката, 2 отгоре над визиора и 2 най-отгоре на каската. 7 активни въздуховода отзад, които позволяват перфектна вентилация на главата. Няма как да ви ги покажа, скрити са зад огромния спойлер отзад. Това, което прави интересно впечатление на спойлера е, че има едни плаващи клапи от двете страни. Това всъщност са адаптивни клапи, които при завой се прибират от въздуха, струята и по този начин подобряват аеродинамиката. Друго нещо интересно за каските. Виждате, визиорите са пригодени с пинчета за състезателни плаки отпред, които да махате за почистване на визиора по-лесно. Повечето, които са карали на писта, знаят какво им предвид. Интересното при вентилацията обаче, че тази каска върви, може да погледнете тук отдолу, с въздушни филтри, за да дишате по-добър въздух. Друго нещо интересно, имате emergency системата, никога не се надяваме да я използвате, разбира се, дано никога не ви се налага. Още нещо интересно, което тази каска предлага, допълнителен наносник за още по-добра работа и още по-голям комфорт по време на вашето прекарване на пистата. Разбира се, каската е с Double D-Ring за копчаване, както всяка истинска състезателна каска. Отвътре е направено изключително комфортно, за да може, освен чувството за скорост и адреналин на пистата, да усещате и комфорт. Визиорите, разбира се, с закопчаване, направено е доста добре, за да може да го... доста издаден пин, с който може да отворите лесно с ръкавица. И ако обърнете внимание, имате метално пинче, което закопчава визиора. Какво друго можем да кажем за каските? Заповядайте да ги видите на живо. Заслужава си, няма да съжалявате. Какво друго можем да кажем за каските Shark Aeron GP? Разбира се, като всяка истинска спортна каска, няма вградени слънчеви очила. Те не ви трябват, защото Shark са помислили за всичко, както в повечето им каски. Има улей, специално пригодени за хора, които карат с диоптър. Може да ги ползвате и за слънчеви очила, не е проблем. И за тези от вас, които харесаха модела Aeron GP, но нещо не им допада големия спойлер отзад, който въпреки функционалността си, не се харесва на всички, Shark са измислили и просто модела Aeron. Отново карбоновата каска, същите характеристики, същите въздуховоди. Абсолютно всичко е същото. Филтри, комфорта, който получавате, но просто с по-малък и изчистен спойлер за хората, които просто имат по-различен вкус. Отново различни разцветки, доста красиви, отново са карбонови каски, визиорите са същите, всичко е същото, разликата е спойлера. Може да ги видите на живо при нас. И тъй като не знам дали някои от вас обърнаха внимание, но не споменахме едно много интересно нещо. Всъщност, каските Shark, Aeron и Aeron GP нямат плака против изпотяване. Няма и къде да се монтира. Причината е само една. Визиорите са така проектирани, че да не се запотяват. И като всяка каска в високия клас, върви с 2 визиора в комплекта.